тази слава е предопределена и предназначена от Господа да порасне в нас и да извърши своето дело, когато Господ Исус Христос дойде да грабне църквата си. Това е което Бог ми откри. И в процеса, аз го повтарям много пъти, но това е един добър пример, по начин, по който Бог ми го показва. Пак ще го повторя един път. Моята дъщеря Елизабет, когато беше бременна с първото момиченце, Пламенка, дойде и ми каза: тата, знаеш ли, че учени са открили нещо, че всичките яйцеклетки, които едно момиче ще освободи в своя менструален цикъл през своя живот, се намират в бебенцето момиченце, което се ражда. Когато момиченце се ражда, има около 400 броя яйцеклетки в неговото тяло заложени вътре. Те не се раждат по-късно. Аз така съм си мислил. Аз така съм си възприемал нещата. Обаче, Пети ми каза, учени са установили, че около 400 броя яйцеклетки се намират в момиченцето, бебенцето, когато се ражда. То вече ги има в себе си. И когато ми го каза това нещо, аз усетих Святия Дух подскочи вътре в мен и каза: така е със славата. С други думи, славата е в нас още от възкресението на Христос. А защо смятам, че от тогава е в нас? Защото Исус каза през своето земно служение: който вярва в мене, реки от живи води ще потекат от утробата му. И Писанието казва: той това каза за Святия Дух, който още не беше даден, защото Исус още не се беше прославил. Което показва, че Святия Дух, когато дойде в деня на Петдесятница, той донесе славата със себе си и я депозира вътре във всеки вярващ. Следователно, от тогава, от деня на Петдесятница, поради възкресението на Христос, славата е вече във всеки един от нас, които сме вярващи в Исус Христос. И тази слава, която е вътре в нас, тя ще излезе от нас във време на зрялост. Какво е това време на зрялост? И както едно момиче трябва да съзрее като мома и вече почва да има менструален цикъл, това е въпрос на зрялост, която позволява тази функция на организма да се задвижи в живота на момичето. Същото се случва и с нас, църквата Христова. Ние сме невяста на Господа Исуса Христа и нашата цел е да станем зрели в Христос. Колкото Христос е съвършен, изрял и завършен, толкова и ние сме призвани да бъдем по същия начин, със същото качество на зрялост в нас. Така казва Божието Слово. Докле всички достигнем до единство на вярата и на познанието на Божия Син в пълнолетно мъжество в мярката на ръста на Христовата пълнота. Алелуя! Ние сме давали този пример много пъти, никога не е излишно да го повторим. Бог създаде небето и земята за 6 дена и на 7 си почина. На 6-тия ден Той създаде човека. И на 7 си почина. И знаете какво става? Историята е следната. Адам беше създаден и неговата работа беше да наименува всички животни. И той наименува всичките животни и каквото им им даде, това остана. И Писанието каза: но подходящ помощник за човека не се намери. И тогава Библията казва, че Бог приспа Адам, сложи върху него дълбок сън, взе едно от ребрата му и оформи Ева. Бог създаде Ева от реброто на Адам. И когато я оформи и я направи завършена, цялостна, тогава Бог я приведе при Адам. И това става в 6-тия ден. И тогава Адам се събужда и гледа една красавица, която му издуха ума направо. И той казва: уоу, мен! Woman! Шегувам се, това се игра на думи. Казва: това е жена. Тази вече е плът от плътта ми, кост от коста ми. Тя ще нарече жена, защото от мъжа беше взета. Алелуй! Така че, защо го повтарям този пример? Защото Стария завет или 6 дена на сътворението и 7 дена с почивката на Господа, те са пророчески за това, което ние преживяваме сега. Знаете, че за Господа един ден е като 1000 години и 1000 години като един ден. До момента са минали 6000 години от сътворението.
все едно 6 дена и в 6-тия ден, последния ден, Бог създава човека. И прави цялата тая работа с привеждането на Ева при Адам. Сега ние предстоиме да преживеем същото нещо, само че църквата ще бъде приведена при вторият Адам, който е Христос. Ние сме Евата на Христос, така да го кажа. И за да може Бог да ни приведе при Христос във време на грабването, ние трябва да бъдем изпълнени с Неговата пълнота. Амен? Да няма качествена разлика между Христос, възкръсния от мъртвите Божия Син, и ние, които сме Неговата невяста. Затова Святия Дух ни подготвя, затова да пораснем в пълнотата на Христос. Това е което Господ ми откри. Че фактически Бог планира сега да ни изгради в тази пълнота на Христос, и това е свързано с изявяването на Божията слава в нас. И това, което Господ ми откри, е, че Бог планира да употреби нас, живите и останали живи християни, до времето на грабването, чрез нас да възкреси спяща в пръста. А спяща в пръста са всички починали вярващи през тия 2000 години, откакто Христос възкръсна. И не само тях, а и другите, които са били преди това. Всички, които са Божии хора, през цялата история ще бъдат възкресени. Включително героите на вяра, описани в Стария Завет, които са Авраам, Исаак и Яков, всичките там Божии хора, те също ще бъдат възкресени от мъртвите чрез тази същата слава, която обитава вътре в нас. Това е което Господ ни откри. И ние трябва да се посветиме на Господа за това обучение, за това изграждане. И когато Бог почна да ми говори за тия неща, аз разбрах, че църквата навлиза в своето, нашето пророческо служение. Защото Бог ни открива това, което има да се случи съвсем скоро. Халелуя! И това е голяма чест да знаеме предварително какво Бог е решил да направи. И трябва да го оценим. Защото Бог не е втора ръка Бог в България. Ние не се големеме пред другите, обаче не трябва да се подценяваме. А имаме тази естествена тенденция в душите на българите, че всеки, който дойде от чужбина, е по-голям от нас. Не е задължително да е така. Що? Защото Бог не е втора ръка Бог в България. Ние може да пазариме стоки втора ръка, защото са по-изгодни и някакси по-лесно, нали, някакъв път правим тези неща. Но не е така с вярата. Амен. И ние не трябва да подценяваме вярата, която Бог е сложил в нашия живот. Не трябва да принизяваме тези неща поради това, че сме българи, поради това, че сме, нали, хората какво казват. Най-малките, най-бедните, най-така. Трябва да ви кажа, че това не е вярно. И трябва да спрем да го повтаряме. Амин? Защо? Защото Бог притежава толкова, защото човек притежава толкова, колкото има откровение. Ако ти имаш откровение за това какво Бог е направил, прави и ще направи, ти си благословен и ти си богат. И можеш да бъдеш употребен от Бога по начин, по който никой друг не е бил употребен. Това, колкото имаш в джоба, не те прави кой си. Това, което имаш в сърцето, е това, което те прави кой си. А кой си ти? Ние сме едно с възкръсналия Христос. Амен? Божии синове, Божии дъщери, Божие семейство, Божия невяста. И невястата или булката, тя е славна. Цялата слава на Бога е сложена в нас. Бог няма да си получи славата, ако ние не му я отдадем. Затова трябва да повярваме, че това е така. Защото Библията ясно казва, че жената е слава на мъжа, както и църквата е слава на Христос. Амен? И Святия Дух, който е в нас, той е този, който е призван и е способен да извади Божията слава от нас, ако ние ходиме в съгласие с Него. Така че нашата църква навлезе в пророческо служение от 2013 година поне. Откакто Бог почна да ни говори за тези неща. Аз не съм го изявявал официално, както го правя сега, защото
Моята цел не е да си трупаме медали или някаква слава. По-добре да свършиш работата, отколкото да се хвалиш какъв си, що си. Амен? Но Господ знае какви сме. И ние не трябва да принизяваме или да омаловажаваме това, което Бог прави в нашия живот. Другото, което ще ви кажа е, че това послание, че Господ ще употреби нас, живите останали живи християни, за да възкресиме спяща в пръста, чрез Божията слава, Бог ще го направи чрез Святия Дух в нас. Амен? Това послание, тази истина ще стигне до целия свят. До всеки вярващ, до всяка църква и всеки, който го повярва и отвори сърцето си да бъде употребен от Бога в тази насока, ще участва. Не означава, че всеки ще участва, но тези, които повярват. Исус каза на бащата на момчето: ако можеш, повярва, всичко е възможно с този, който вярва. Ти можеш ли да повярваш, че това, което казваме, е библейско и че Бог действително го има за нас предвид? И че ние имаме шанс да участваме, ако повярваме. То не зависи от мен, аз колко съм добър, то не зависи от тебе, зависи от Бога, но нашето участие зависи от нас. Защо? Защото твоята свободна воля завинаги остава твоя и остава свободна. И Господ никога няма да насили върху тебе нещо, което Той очаква да се случи в живота ти. Или да получи славата си от нас. Това ще стане само когато ние съдействаме. Само когато и нашата свободна воля каже да на това служение и на това призвание. Така че аз ви насърчавам, църква, ние въобще не сме за пренебрегване. Кое те прави по-голям пред Бога? По-голям те прави пред Бога, ако ти си чул от Господа и се покориш на това, което Господ ти каза, и се смириш, така че да можеш да помогнеш на други. Това те прави голям. И това не зависи от твоите способности, не зависи от твоите дарби или така. При все, че те ще бъдат употребявани. Зависи от това колко сърцето ти е гладно и жадно за Господа и колко разпознаеме, че това, което Бог ни казва в църква, е за нас от Господа и ние го прегърнаме и го позволим да расте в нас. Амен? Исус каза следното: от слава от човеци аз не приемам. Кажеш, тогава какво правим и за какво говорим? Исус после каза на друго място: когато дойде Святи Дух, Той ще ме послава. Което означава, че Святи Дух вече е дошъл и Той може да извади от нас Божията слава. И Божията слава, нейното проявяване, ще се яви в това Бог да възкреси спящите в пръста, т.е. починалите вярващи през вековете назад, и тази слава ще трансформира нашите земни, смъртни, тленни тела в миг на око и те ще станат нетленни. Така казва Библията. Сам Господ ще слезе от небето при глас на архангел, при Божия тръба и мъртвите в Христа ще възкръснат по-напред. После, ние като сме останали и живи, ще бъдем грабнати в миг на око и заедно с възкресените ще срещаме Господа в облаците, във въздуха и така ще бъдем всякога с Него. Така казва Първо Солунци, 4 глава. И това е пророческо слово за това, което съвсем скоро предстои реално да се случи на земята. И ние сме привилегировани да живеем в това време, в което това ще се случи. И Господ е благ и добър да ни информира какво предстои да стане и как ние трябва да се подготвяме за това време. Какво трябва да направим, как трябва да участваме, как да се отдадем на Святито, как да бъдем част от жива църква, която говори за тези неща. Това не е малко. Между другото, това е най-великото и славно време, което ще се случи в човешката история. Въобще изобщо. Нито едно от чудесата в миналото, колкото и да са велики, те не могат да се сравнят с точно това, за което говорим днес. И то предстои пред нас. Както Исус каза на своите ученици, много пророци и царе купняха да видят това, което вие виждате и не видяха, и да чуят това, което вие чувате, но не чуха. Също ще го кажа със същата сила на нас. Бог ни го казва. Много хора купняха и мечтаха да видят това възкресение и да участват в него, но не им беше дадено. Но на нас е дадено.
Ние сме привилегировани. И зависи от моят избор на сърцето и от твоят избор на сърцето, ще кажеш ли да на Господа в това славно време? Или просто ще оставиш естествения ход на нещата, на ежедневието ти, да те завихли. Бъди спокоен, врагът ще се постарае да те направи ангажиран. Достатъчно, че да сметнеш, че нямаш време за тия работи. Но ние не трябва да му се отдаваме. Има тест за последното време върху вярващите. И аз говорих малко за тия неща в предишните служби. Защото идването на Антихриста и грабването на църквата ще бъде съпроводено с отстъпление или бунт, ребелиан на английски. На български отстъплението, а на английски е ребелиан или бунта. И ще има отстъпване поради бунт. И става дума за вярващи хора, защото те ще бъдат проверени. Никой няма да мине метър без да бъде проверен. Какви са мотивите, методите на варенето на сърцето? Защо? Защото Бог е ревнив и Той иска това, което ти е дал, най-скъпо ценното си, функцията на Святия Дух, който ще възкресява спящия в пръста чрез нас и ще докара Божията слава. Той иска да бъде уважаван, иска да бъде почетен, иска да бъде респектиран, иска да бъде разпознат. Ако ти гледаш със своите естествени очи, идваш на църква днес и кажеш, тук двама-трима са събрали. И ако гледаш с тези очи на църквата, а пропуснеш да видиш пророческото призвание и словото, което Бог ни говори, и да го оцениш по достоинство, ти можеш да се разминеш с участието в това, за което говорим днес. Защото Бог може да избави с малко, може да избави и с много. На Него не му трябва множеството, за да спаси и да избави. Миналия път споменах за Йонатан и оръженосеца, как отиваха към лагера на врага и си казаха, явно Святия Дух ги водеше, и те се качаха по една на гореща, където беше врага. И си казаха, ако ни кажат, елате при нас, това означава, че Господ ги предава в нашата ръка и ние може да ги победим. Колко странно звучи това. Но те го вярваха. Ако обаче ни кажат, стойте там, нищо да при вас, това означава, че Бог не ни поверява да ги победим тях сега. Явно имаха слово на мъдрост и слово на знание и Бог им даде убеждение, че така могат да проверят каква е Божията воля за тях в случая. И когато врага ги видя, те казаха, елате при нас, което за тях означаваше, че врага Господ ги предава в ръцете им. И те само двама, Йонатан и оръженосеца му, отиват и побеждават целия враг наведнъж. И затова словото казва, Бог може да избави с малко и с много. На Него не му трябва много хора, за да направи това, което е решил да направи. Но аз съм избрал да бъда от тия, които ще бъдат Негови в това време. И ще оценя призива и почета, който Бог ни дава, и величието на откровението, което Бог слага пред нас като възможност, ще го оценя и искам да участвам с цяло сърце. Това е моят избор на сърцето. И аз ви споделям от сърцето си какво Бог ми говори и ни води нас. Ти можеш да провериш всичките неща в Библията. Така ли са? Не са ли така? Правилно ли това? Има ли смисъл? Има ли такова слово? Има ли такава логика? Нека да бъдем като беряните. В Деяния на апостолите, апостол Павел със сила вървяха и обикаляха и на някои места голям скандал, изгоняха ги от града, настроиха хората против тях, обаче когато отидаха в Берия, при беряните, те бяха по-разумни, казва Библията. И какво направиха те? Всеки ден проверяваха писанията, дали това, което апостол Павел им казваше, е истина. И това беше много разумен подход. Така че, ако ти казвам нещо, което е скандално за нашето човешко мислене, как Господ Бог ще използва нас, за да възкресява спящия в пръста и възможно ли е това чак толкова велико нещо? Провери си Библията. И виж стиховете, които ползваме, примерите, които говориме, посланието, което Бог ни дава, дали е библейско, дали има потвърждение в Библията, дали има смисъл. Нали знаеш, че не можеш да вярваш нещо, ако не е описано в Библията. Ние нямаме право да говорим нещо, което е извън съвета на Божието Слово. Даже в Исаия се казва за Божиите служители. Ако не говорят според това Слово, няма задоряване за тях.
Така че има свят страх Господен. Дали това, което казваме, е библейско или не? Но съм удързостен да говоря тези неща, защото знам, че Бог ми ги е показал. Те не са излязли от моето въображение. Те са неща, които Бог ми показва. И вече зависи от избора на нашето сърце. На къде ние ще наклоним везните в нашата душа. Ти можеш да дадеш в душата си място на плътта, което значи, ще дадеш място на дявола. И това ще те измами. И ще те отлъчи от това да служиш на Господа. Или ще дадеш място на духа, Божия дух, и той ще подготви в светостта на Господа да участваш в тия велики славни събития. И трябва да ви кажа, това, което предстои пред нас, възможността да участваме в Божията слава, ще има вечна стойност, защото ще те позиционира на по-висока позиция на взаимоотношение и място в сърцето на Отец на вечността. И това не можеш да го сравниш с никакви имоти, с никакви къщи, коли, кариери, каквото щеш. Всички тези човешки придобивки нищо не са сравнени с това, което ние ще имаме през вечността. И сега е момент, когато ти решаваш дали ще участваш по този начин в Божиите работи. Единственото, което зависи от тебе, е избора на твоето сърце. Всичко друго е избор от Господа. И Той те кани. И те призовава. И това не е време, в което да заспиш. Духовно има предвид. На всеки мога да се случи да спи в църква. Аз съм заспивал в църква. Не говоря за това. Говоря да си духовно заспал. Когато да не знаеш за какво става дума. Очите са отворени, ушите слушат, но ти не разбираш за какво става дума. И това минава покрай тебе и въобще не го хващаш. Има такъв момент. Господ ще използва само тия, които са будни, гладни и жадни за Него в това последно време. Исус каза, като дойде човешкия син, ще намери ли вяра на земята? Що го казва? Защото има голяма вероятност да не намери вяра в някои хора, за които се очаква да има вяра в тях. Павел преживя също нещо. Казваше за много служители, които бяха с него, този и този ме оставиха, като обитаха този свят. И корабокрушираха относно вярата си. Това на английски малко. Шипрек. На английски как се казва. Отпаднаха от вярата. Защото обикнаха този свят. Защото онзи свят им се видя невероятен, невъзможен или пък отнесен прекалено много. Обаче аз ви призовавам, нека да бъдем най-малко както Моисей. Какво направи Моисей? С вяра напусна египетската земя и мина през пустинята като един, който виждаше невидимия. Как се вижда невидимия? Слушайте на вярата. Ако ти повярваш, че Бог съществува и Той те призовава и има план за твоя живот, има смисъл да си на тази земя, ми изпълни този смисъл. Всичко друго, което е човешко, то ще изчезне в момента, в който твой живот преключи на тази земя. Какво казва Словото в притчи? Когато нечестивия умира, надеждите му изчезват. Защото той се надява само за това, за което може да пипне и да ползва на тази земя. Нечестивия няма планове за вечността. Той, ако имаше планове, съвсем друг щеше да му е живота. Друго, което казва за нечестивите, че те са като голямо различно дърво. В момента са много важни, магнати, всякакви такива. Как беше другата дума? На богаташите. Олигарси, благодаря. Тая дума търси. Гледаш голям олигарх, милиарди. И какво казва Словото? Ще мине време, той ще изчезне. Внимателно викаш, ще изследваш мястото ми и не можеш да го намериш. А са били великата и голямата работа в очите на хората. А Божиите мъже и жени, героите на вяра, какво се казва за тях?
те, за които светът не беше достоен, се скитаха по дупките и рововете на земята. Тоест, те бяха презрани от тяхното поколение. Обаче те са скъпоценни пред Бога. И ще вземат велика и славна позиция през цялата вечност. Защо? Защото виждаха невидимия. Защото си направих сметката, че искат да участват със сърцето си пред този, който е създал всичко и ще получат вечна награда. Като казвам това, не ме разбирайте погрешно. Аз не обявявам живот на мизерия, на нищота и на бедност. Не! Със сигурност Господ иска да имаш, да владееш и да царуваш на тази земя. Така че не говоря за бедност, не говоря за даваш обет на бедност. Няма такова нещо. Но може да даде обет на вярност пред Бога и Той да те благослови. Само една скоба отварям, която искам само да я загатна, без да влизам много там. Ние живеем в един прототип, който ще се случи отново в историята. Какво искам да кажа? Когато Израел бяха в робството в Египет, Бог изпрати Моисей да ги изведе оттам. И без оръжие, но с чудесата и знаменията на Господа, Бог накара целият Египет и фараона на практика да коленичат пред Бога. Защото 10 чудеса Бог направи и те бяха язви върху тях, защото те не пускаха Израел да се отиде. Мирно и свободно и така. И в крайна сметка Бог принуди Египет и фараон да пуснат Израел. Без бой, без битка, без такива неща. И накрая, когато вече израелтяните трябваше да излязат от Египет, Библията казва, че Бог инструктира евреите да поискат от египтяните златни предмети. И се казва, евреите обраха египтяните. И египтяните им дадаха колкото злато искаха, каквито скъпоценни искаха, така ги дадоха. И това е духовен преобраз на това, което ще се случи преди грабването, което ние очакваме съвсем скоро. Защото преди църквата да си тръгне от тоя Египет, света, защото света е преобраз на Египет и Египет е преобраз на света, така че когато ние ще си тръгваме от този свят, Господ ще излезе най-големите богатства върху нас. И ще обереме египтяните. И това е пророкуване на други места в Библията. В Йоел се казва, че имотите на много народи ще обръчеш на Господа на целия свят. Това означава, че много хора ще дадат имотите си за Господа. Защо ще ги дават? Защото ще искат да участват в това, което проповядваме и по този начин те ще дадат своята заявка. Духовно ще казват на Господа, Боже, това, което имам на тази земя, не е скъпоценно за мен. Ти си скъпоценен за мен. И аз давам тези имоти на служение на църквата, за да може да се разпространява благовестието. Това е, което ще се случи в последно време. Това е обещано в Библията, този прототип ще се изпълни отново. Реално. Така че, когато говоря за отдаване на Господа, аз не ви говоря за обет на бедност и някакви такива религиозни глупости, които не са от Господа. Защо не са от Бога? Защото златото и среброто на Господа. И живота по хиляди хълмове. И аз си представете колко нечестивци в този свят ползват парите на Господа. Банкнота, знаете ли какво означава? Банкнот. Банкова бележка. Тази банкова бележка е еквивалент на златото, което има в държавата. А златото е на Господа. Всичките банкноти са на Господа. Това искам да кажа. Въпрос на мислене. Как мислиш ти? И аз не казвам, че ние лъмтим за пари за такива работи. Не, те са да ни служат на нас, а не ние да им служим на тях. Защо е важно това? Защото има двама господари. Единият е Господ, другият е Мамона. Мамона е богът на парите или на сребролюбието. И Словото ясно казва, не може да служиш на двама господари. Или служиш на Мамона и си сребролюбец, или ще обичаш Господа и няма да си сребролюбец. Но това, че обичаш Господа, не значи, че ще си беден, напротив. Бог ще ти подари това, което е Негово. Златото и среброто е включително притежание на Господа. Но моето сърце не се влияе от това нещо. Имаме нужда от пари, ползваме ги, но те не са в сърцето ми. Господ е в сърцето ми.
Амен. Аз знам, че тая планета ми принадлежи. Тя принадлежи на тебе. Както принадлежи на Господа. Ако аз съм Негов, всичко Негово е мое. Амен. Това е логиката, която човек следва да добие, познавайки Господа. И аз знам, че Господ ще снабди всяка моя нужда според Неговото богатство, слава, когато аз имам нужда за това. Амен. Но сърцето ми не е вързано в тези работи. И ако аз мисля правилно, и ти мислиш правилно, няма как врага да те подмами и да ти каже: пъти, ела тук виж какви заплати има, виж какви пари има. Знаете ли колко пъти съм бил предизвикан да отида в Америка и да стана американски граждан, защото съм имал тази възможност. 2 пъти американско посолство ми дава документ, с който ми прави американски граждан. През времето, докато съм бил пастор на тази църква. И аз съм отказал, защото Господ ми казал да стоя тук и да му служа тук. Затова колко пъти съм могъл да бъда певец в Германия, като брат ми, или в Австрия, или в Швейцария, или там. Имал съм данни да го направя, но не е това в сърцето ми. За мен е по-важно да стоя там, където Святия Дух излива своето помазание и слово, и аз да се трансформирам чрез него и да го давам на хората. Който е гладен и жаден и го оцени, ще се възползва. Който го презира, си негов проблем. Аз не съм отговорен за твоят избор. Какво ти ще решиш, зависи от твоето сърце спрямо това, което чуваш днес. Ти можеш да си кажеш: това вярно е, което пастор казва. Да го проверя. Вземи си словото, отдели си време, провери това, което казвам днеска, така ли е, не е ли така, има ли смисъл, няма ли смисъл, библейско ли е, наистина ли Бог обещава тия неща, наистина ли така стоят нещата. Исус се жени за църквата си. Бог се жени за нас, вярващите. И ние ще бъдем Неговата невяста във вечността. Както едно младо семейство събира мъжа и жената и вече си имат деца, имат си нов дом, правят си нещата, купуват си там, какво си правят, разширяват си колата, това, онова, бизнеса и въобще семейството си разгръщат. Така и Господ си приготвя невястата и ние имаме шанс да участваме в нея. И като казвам това, църква, имайте предвид, че когато започне вечността, т.е. вече мине Великия бял престол, небето и земята ще изчезнат, Бог ще направи ново небе и нова земя, които ще живеят в правда. Дявол и неговите ангели ще бъдат в огненото езеро, от което никога няма да излезе оттам. Те ще бъдат заключени в измерението на времето. То ще бъде тяхен затвор. Те няма да може да излязат оттам никога. Но ние имаме шанс, ако участваме сега в Божите неща, като църква, имаме шанса да заемем своето място в Божието семейство. Ти имаш уникалната привилегия да станеш част от самия Господ Бог във вечността. И това ще бъде небесния Иерусалим, който ще излезе от небето върху новото небе и новата земя, която Бог ще създаде. Междувременно ще има много други народи, които пак ще бъдат спасени, но няма да бъдат участници в небесния Иерусалим. Да, те ще живеят в вечността, те ще имат вечен живот, няма да бъдат в огненото езеро, но няма да бъдат част от небесния Иерусалим. А ти и аз имаме тая привилегия, тая възможност. Ще я пропуснеш ли? Или ще се халосваш с разни глупости на земята сега и ще пропуснеш шанса да отдадеш необходимото време на Господа и на Святия Дух, за да те подготви за това велико и славно участие в самия Него. Затова почти никой не говори. Но го има в Библията, в черно на бяло написано. Защото има много неща да се случат, докато дойде това ново небе и нова земя. И ще има много промени и в небето дори. Защото в момента в небето има храм. Обаче, когато почне новото небе и новата земя, няма да има храм. А храма ще бъде небесния Иерусалим, в който Бог Отец, Бог Син и Бог Святи Дух и ние, които сме откликнали в момента на Неговото призвание и служение, ще съставляваме този небесен Иерусалим. Това ще бъде, ако мога да кажа, храмът. Няма да има храм обявен някак си, както сега. На земята има разни храмове, на небето има храм.
където Исус занесе кръвта си, тези неща ще бъдат изменени. И това са все пророчески неща, които Бог ми е открил. Пиши ги в Библията. Слава да бъде на Господа. Самият Господ, Бог, развива своето бъдеще. И ние сме Неговото бъдеще. Така казва в Исаия. Попитайте ме за бъдещето, казва Господ, за синовете ми и за делото на ръцете ми, заповядайте ми. Това е стих от Стария завет в Исаия, който значи, че ние, църквата, сме Неговото бъдеще. Както един момък, който копнее да се задуми. Идва такъв момент, в който момичетата и момчетата стават на такава възраст, в която усещат, че има време да станат семейни. И това става много силен порив в тяхния живот. Те знаят, че е време да се задумат. Момчето да си има момиче, момичето да си има мъж и да станат семейство. И това се усилва. В един момент и човек търси да си намери партньора, с който да прекара живота си. И когато вече се съберат, всичко се променя. Колко от вас са преживяли такова нещо? Аз съм го преживял. Бил съм сам и съм си мечтал, коя ще бъде моята съпруга, какво ли Бог ще направи, как ще го направи. И когато вече Бог доведе силното в живота ми, всичко се променя. И този живот е по-хубав от предишния. Нищо си бил млад и така и така и така. Семейният живот е прекрасен. Той може да бъде рая на земята, може да бъде яда на земята. Зависимост как е сърцето си с Господа и как се отнася с партньора си. Да. Имаш свободен избор. Аз искам моят свободен избор да бъде покорен на Божията воля, така че Божията благост, надяване, изобилие, любов и радост и защита и сигурност да са от Него. Амин! Халелуя! Така че църквата ни навлезе в пророческо служение от 2013 година по-така практично. И аз ви насърчавам, имате уникален шанс да бъдете на място, където Бог открива такива неща. Сега по лицето на земята се говори много за благодата на Господа. И това е нещо прекрасно. Обаче предстои да се говори за Божията слава. Ние говорим за нея вече от 8 години и Господ почва да я развива все повече и повече, да ни приготвя за това време. Амен. И някой път може да те шокира първите проявления на слава. Както съм чувал, момичницата, като за първи път им дойде менструалния период, и те се оплашват. Какво стана? Нещо се случи с мен, какво стана? Докато мама и каже, спокойно, всичко е точно. Ти просто си пораснала, станала си жена вече. Ще имаме шашващи преживявания с Господа. Функция на Божията слава в нашия живот. Тази слава не само ще възкреси спящия в пръста и ще трансформира нашите темни тела в миг на око, за да срещаме Господа в облаците. Тази слава тепърва ще почне да работи, да дава плод. И Господ ще употреби тази слава в нас, да създаде новото небе и новата земя. И цялата вечност на общуването ни с Бога, като част от самия Него, ще се основава на тази слава, която тя ще излиза постоянно от нас, взаимодействие с Него. Така че църква, брати и сестри, да вярвате в Бога и да ходите на църква не е нещо малко. Това е нещо велико, нещо славно, което ще се разгръща цяла вечност. И аз ви го казвам, за да може да позволите на тази истина да мотивира сърцето ти да ставаш неподкупен. Да не се отклоняваш нито наляво, нито надясно, а да следваш това, което Бог има за твоя живот. Като потвърждавам, че това, ако го направиш, няма да бъдеш лишен от земни блага, от удоволствие, от щастие, от изобилие и от прекрасни моменти в твоя живот. Напротив, те ще бъдат истински тогава. А врагът ще се опита да те измами, да те заблуди и да те примами с разни дрънкулки, с разни ефтинджос номера негови. Фалшификати, които нямат вечна стойност. Но избора на моето сърце, избора на твоето сърце ще
позволи това дали да се случи с теб или не. Аз избирам да бъда Негов. Аз избирам да участвам в тези неща. Амен. Избор е твой. Аз не съм отговорен за това, което твоето сърце ще избере да направи, слушайки това послание. Но се моля да направите правилен избор. Аз се моля аз да направя и да продължавам да правя правилен избор. Защо е важно това? Словото казва, ще върват ли двама заедно, ако не са съгласни? И няма да върват. Виж колко семейства се развалят. Що? Защото един е дърпа на една страна, другия дърпа на друга страна и нещата се развалят. Същото е между тебе и Господа. Ти имаш свободна воля. Ти можеш да тръгнеш от Него, когато пожелаеш. И Господ няма да те спре, защото Той не иска роботи с читала на врата. Ти така сега ще правиш и ще ме слушаш и ще правиш каквото аз ти казвам. Господ не иска това взаимоотношение. Той иска любов. Когато ти му отдаваш сърцето си и живота си доброволно и се стремиш към Него, както и Той го прави към тебе. Амен? Слава да бъде на Господа. Врагът е, който ще те застави да направиш нещо, което не искаш. Дяволът го прави. Той е насилника, той е клеветника, той е лъжеца, той е измамника, той е този, който насилва хората да правят нещо, което те не искат. И мене ми е много жално, когато виждам вярващи християни, които са били толкова дълго под владичеството на врага, че са свикнали някой да ги наритва в правилния път. И идват и очакват пастора да бъде падара, който ще ги ръчка в пътя. И за съжаление, има служители, които използват властта, която имат като Божии служители, да владеят над хората по този неправилен начин. И на хората им харесва, видиш ли. Защото така се чувстват сигурни. Защото не знаят как да разпознават свободата и да я ползват. Господ е добрият пастор. Той ти дава, той те води, той ти показва, той ще ти помага. Но няма да те наритва, няма да те застави да направиш нещо. Ще ти помогне в трудностите в живота. Ще те премине, ще те преведе през трудностите в живота. Обаче избор е твой. Ако ти не искаш, Бог казва, добре, аз не те насилвам. Аз искам тия само, които ще ме кликнат. Тия, които ще са мои със сърцето си, а не защото съм ги заставил. Запомни, Господ няма да те застави да направиш нищо, ако ти не искаш. Аз съм се чувствал волен от Бога да прави неща, които не искам, но съм знал, че съм от Бога и съм си наложил сам да ги направя. Аз съм си дал зор, разбирате ли? Както спортиста сам си дава зор, да не яде неправилните неща, да се тренира добре, да се лишава от всичко, за да може да вземе тленния венец. А ние какво правим, казва Павел? Лишаваме се от всичко, за да вземе вечния нетленен венец. И това не е, защото Бог ни кара, а защото ние избираме да ходим с Него. Сами съм насилван. Абсолютно. Сам си дам зор на себе си. Какво каза апостол Павел? Уморявам плътта си. Защо? За да не би, като съм проповядал на другите, сам аз да остана неодобрен. Защото аз мога да ви говоря велики и славни неща сега и те да са от Господа. Обаче ако утре ми изчапка дъската и тръгна в друга посока и нещо ми стане и реша, че тая работа вече не ме кефи, ще се размина всичко това. Обаче аз не искам. Бог не иска. Също като между родителите и децата. Особено децата, като останат една тинейджърска възраст, те си мислят, че знаят повече от татко и мама и вече те са някакви динозаври там, които какво ще ги слушам повече? Аз знам всичко, аз мога всичко. И колко пъти пък родителите, сърцата им треперят да не би децата да направят неправилен избор, да не би да тръгнат с лоши компании. Защото какво казва Словото? Лошите другари покварят добрите нрави. И ние го преживяваме с нашите деца, взаимоотношенията, докато пораснат, докато им дойде къла и дойде къде, тате, благодаря ти, че си ме възпитал така. И че по някакъв начин съм върх пътя, не съм някъде тръгнал. Същото е между нашия Господ. Нашия баща е любящ баща.
Той няма да те насили, никога да направиш нещо, което ти не искаш. Но очаква да го пожелаеш и Господ ще излезе цялата си сила, цялата си благодат, силата си помощ, всичките ангели ще бъдат на твое разположение, да те извадят от трудното състояние и да ти помогнат да стъпиш здраво в правилните пътища за живота ти, които са благословени от Бога за теб. На никой не му е лесно, всички минаваме през трудности, но ти можеш да минеш като повече от победител в този свят. Защо? Защото си избрал да се съобразяваш с Господа и с Неговите насоки. Амин? Така че, църква, нека да оцениме това, което Господ ни дава. Не го презирайте, не го пренебрегвайте. Словото казва, не презирай денят на малките начала. Кой ме питаше скоро? Да, бяхме в един подкаст, едно предаване, в което участваха и ме питаха, има ли разлика между преди, като в началото на твоето служение и сега? Аз викам, голяма разлика. Разликата е това, което Бог ми откри, че ще стане. Искам сега да участвам в него. Защото гледам в очите на вярата. Аз не гледам това колко хора има в момента в църква. Желая да е пълна църква. Желая да сме в по-голяма зала. Желая да имаме всичките тия работи, които други служения има. Обаче, трябва да съм честен пред вас. Ако трябва да избирам да имам една голяма многохилядна църква с якото хваление, с светлините, с пушетите, с кощете, с всичките там екстри, които едно развито служение може да има, за да бъде по-добро, и това откровение, което Бог ми е дал, аз ще избера откровението с Господа. Защото това, което Бог ми е казал, е много по-велико и по-славно от всички други неща. Аз не съм против тях, напротив, желая ги, искам ги и Господ ще ми ги даде. Той ми е дал видение, аз съм ги видял някои неща в бъдещето. Но търпеливо чакам, докато дойде това време. И не спирам да служа с цяло сърце на Господа. Алелуя! Имах видение, като бях още млад мъж, не знам дали сина ми Давид беше роден, бяхме вече семейни с моята съпруга, 88 година, там някъде. Младоженци сме били. И аз видях видение, в което се намира в една огромна зала, многохилядна. Няма такава в България. Може би прилича малко на O2 Арена в Лондон, като бяхме на една конференция на пастор Крис. 70 000 човека, вероятно, там някакъв имаше. И тази зала, която видях във видение, дори беше и по-голяма от нея. Защото онази беше елипсовидна, а тази беше така, почти кръгла, амфитеатрално направена. Огромна зала. И във видението видях как чета Божието Слово и съм като на конференция нещо, като на някакво събиране на вярващи. И само чета Божието Слово, бавничко, и го чета, и хората почват да викат като на футболен матч. Защо викат? Защото получават откровение на това, което Словото казва в момента. И аз осъзнавам в себе си, че те вече са чули много поучения, поради които имат духовно разбиране за това какво се чете там. И когато го четях пред тях, това откровение се усилваше, се умножаваше и ставаше една геометрична прогресия в тяхната душа на това, което приемаха и това, което разбираха, че Господ ще направи. И почнаха да викат с цел си на футболен матч. С такава сила. И аз видях това нещо. И знам, че то ще стане. По същия начин, както Бог беше казал на апостол Павел: не бой се, защото ще говориш пред Цезаря в Рим. А той беше в опасност за живота си в Юдея, в Иерусалим. И докато отида от Иерусалим до Италия, в Рим, при Цезар, минаха 3-4 години, 5 години може би. Не знам колко години бяха. Може и повече, не съм наясно, обаче минаха години. И години, в които той беше накосан да умре многократно. И минаха в една буря, за която той им казва: не дейте да тръгва с кораба, защото ще има повреда. Бог му беше казал. Капитана, началника на войската послуша капитана, а не него. И ги хвана един ураган и ги въртят 2 седмици, те не знаеха къде са. И накрая се учаваха за живота си, казва Деяния на апостолите. И тогава той си прави и каза: предупредих ви да не тръгваме, но Господ ми се яви. Бог изпрати ангел. Бог комуто служа. И той ми каза
че ние ще бъдем изхвърлени на един остров. И никой от нас няма да загине. Само кораба ще бъде унищожен. И затова взе хляб и храна, благослови го и им даде, вика, я ще го крепете, защото ще ви трябва, за да може да преодолеете това нещо. Защото като се разруши кораба, трябва да плува до суша. И точно така стана. Буквално така стана. Защото Бог благо ти подари живота на всички, които бяха в кораба. Защо? Защото Бог му беше дал видение. Беше му говорил пророчески какво ще стане с живота му. Какво трябва да направи. Амен. Така че аз продължавам да служа на Господа, защото ми показва неща. Бог ме показва видение за грабването, Бог ме показва видение за велика и славна църква, за която споменах преди малко. И много други неща ми е показвал Господ, за които в момента нямам време да говоря. Но както Павел знаеше, че застане пред кесара да говори за Бога, и какво стана? Изхвърлиха се на брега, всеки кой на дъски, кой на част от щупения кораб, доплуваха до сушата на брега и никой не загина, както Бог му обеща. И тъмън палят огън и една змия, хоп, и му се закачи на ръката, да го хапа. Какво си казаха хората, местните туземци там? На остров Малта. Провидението не го остави. Той беше някакъв престъпник, сигурно, защото е бил от каторжиците там, от тия, които са затворниците. И въпреки, че оцеля от бурята, възмездието не го остави и змията го ухава. И те си мислиха, че Господ по този начин му въздава за живота, като затворник. Обаче какво стана? Той тръсна змията в огъня и не му стана нищо. И те си смениха мнението веднага. Аз мислиха, че е Бог. Вижте ли? На хората не мога да разчиташ. Днеска викат осамна, след 3 дена викат разпни го. Същите хора. Исус Христос. Така че служи очите си на видението, което Господ ти дава. Намери място, където Господ ти говори за бъдещето. Бъди там и участвай в живота, който Господ ти дава. Проверявай всяко нещо в Библията, има ли го така или не е ли така. Амен. И тогава ще знаеш за себе си лично убеждение. Да, Господ действително има ти неща впред. Аз искам да участвам в тези неща. Амен. Нека да си изправим да благодарим Исус. Татко, благодариме ти за това послание. Вярваме, че ти говориш от небето в нашите сърца. И ти ни приготвиш в това пророческо служение на църквата и ние с радост участваме в това, което ти ни говориш. Ние със смирено сърце приемаме твоите думи и ги сравняваме според твоето слово, за да видим и да сме убедени, че това, което ти ни говориш в църква, е от тебе. Татко, благодариме ти, че ни даваш право да участваме като прослава на твоята слава. В името на Исус Христос помогни на всеки от нас да държим очите си на тебе, на посланието, на откровението и на това, което виждаме с очите на вярата. Татко, благодариме ти за всичко това. Благославяме те и ти даваме цялата почет. В името на Исус. Амин. Само за кратко ще прочета малка история, съвсем набързо, която се намира в Лука 19 глава, защото ще събереме нашето дарение пред Господа и това е нашето поклонение. И всеки, който дава, може да даде, ако желая, това не е задължително, но нека да го направим в сърце и с радост. Лука 19 глава, първи стих. След това Исус влезе в Ерихон и минаваше през града. И ето един човек на име Захей, който беше началник на бирниците и богат. Искаше да види Исус, кой е, но не можеше поради народа, защото беше малък на ръст. И завтече се напред и се покачи на една черница, за да го види, понеже през оня път щеше да мине. Исус, като дойде на това място, погледна нагоре и му рече: Захей, слез скоро, защото днес трябва да престоя у дома ти. И той побърза да слезе и прие го с радост. И като видяха това, всички роптаеха, казвайки: при грешен човек влезе да преседи. А Захей стана и рече на Господа: Господи, ето от сега давам половината от имота си на сиромасите. И ако някак си съм ограбил някого, връщам му четверократно. И Исус му рече:
Днес стана спасение на този дом, защото и този е Аврамов син. Понеже човешкият син дойде да потърси и да спаси погиналото. Слава да бъде на Господа! Ето виждаме как един човек, който се покайва пред Бога и обръща сърцето си, има желание да даде, има желание да бъде чист по този начин и вика: днеска давам половината от имота си на сиромасите. И ако някак си съм ограбил някого му, връщам му четверократно. Исус казва: днес стана спасение на този дом. Аз не казвам, че ти си купуваш спасението. Но това, което правиш, е избор на сърцето. Амен? Така че, ако ти даваш днеска, дай толкова, колко сърцето ти ще зарадва да направи, да даде. Това не е принуждение. Не искам никой да дава от принуждение. Бог обича ти, като дават на драго сърце. Така че, ако се покланяш на Господа за своите финанси и избереш да направиш това, направи го с радост. Това ще е много по-скъпоценно пред Бога, защото ти не можеш да обогатиш Господа. Но можеш да го зарадваш с избора на своето сърце. Амен? Избора на твоето сърце е много по-скъпо от парите, които притежаваш. Амен? Но това е начин, по който ти показваш и Господ дори по този начин гледа на нещата. Така че, ако си решил да почетеш Господа със своите финанси, нека да благословим това семе пред Бога и да му благодарим. Татко святи, благодариме, че ни даваш тази чест и привилегия да посеме пред Тебе, да дадем нашите десятъци и нашите дарения, защото Ти, Господи, си верен Бог, Ти ни обичаш и даде всичко по благодат. Ти даде Сина си, даде Духът си, даде небето си, ангелите си, героите на вяра, църквата и цялото служение и цялата вечност Ти си ни е подарил, Боже. Сега ние с радост, не от принуждение, даваме на Тебе почет. И Те молиме, благослови Господи тия, които изберат да посеят днеска в Твоя дом. Благослови тия, които слушат на живо това предаване по Фейсбук, тия, които ще изберат да дадат също в нашето служение по този начин, и тези, които ще слушат това послание на запис, ако те пожелаят да дадат и да подкрепят нашето служение, благослови и тях изобилно. Нека всяка нужда и всяко желание на сърцето да бъдат изобилно снабдени от Тебе. В името на Исус бъди почетен Татко. Амин.